Добре дошли в света на нишовите парфюми от Godsmell. Представяме ви част от ненадминатите аромати на Ксержов. Стил и класа във всяка бутилка. Кеми е символ на изтънченост и мистерия. С дълбоки, дървесни и животински нотки, този аромат омайва сетивата и оставя незабравима следа. Casa Murati Fiero е парфюм за почитателите на енергията и свежестта. Той разкрива симфония от цитрусови акорди с перфектен баланс между мента и нероли, пренасящ ви в свят на елегантност и класа. Ivory Root е за авантюристите по душа. Той носи топли и богати нотки, въплъщаващи духа на приключенията и непреодолимия стремеж към нови хоризонти. Casa Murati Mephisto Gentiluomo е перфектно съчетание от изкрящи цитруси, които обгръщат всички сетива с тяхната свежест, създавайки усещане за полъх на ненадмината енергия и чувственост. Разгледайте тези и още много предложения на Godsmell.bg и открийте своя любим аромат.